военен, нека Бог да го пази, да го закриля. Съжалявам, че брат Николай не помежду нас, другия дякон. И той да прослави Господа, но нека Господа помогне, брат сестри, и на двамата брата. Тази сутрин, преди да почна Божието Слово, искам да се справим и да свем една прекрасна песен без музика. Знаете ли какво пееха, когато Исус влизаше в Иерусалим? И нека всички пеем, защото тази песен всички знаят. Осана, Осана, Осана висините, Осана, Осана, Осана висините, хваля името Ти, със свято сърце, величая Те, Господи, Осана висините, хваля името Ти,